Здравейте хора, днес ще играем пак Робокоп. Надявам се да го видят двама човека. Дълбат Коко 25245 и Красимир Богданов. Ако може и другите да го видят, ще правя и клипове и за тях, реклами. Ще им благодаря много. Играем Робокоп. Сега да видим те оръжия са какво ще направят. За по това. Не. Може ли бе? Не можеш. Хайде Туанка тука. Айде от мен да ми найде. Айде тука папане. Неща. То голема трагедия. Почваме напред сега. Ще бъдем на тази мисия, ето тук. Мисля да бъдем на тази мисия, ще бъде Готском. Айде. Go, fight. Кога ще бъда... Бал. С роботите не знам, ама е много лесно. Оп! И ка само гърми. Охо! Thank you for your cooperation. Мисията е извършена, хора! Това беше клипа, надявам се да ви харесало. Ако е така, дайте палец нагоре, Красимир Богданов също да даде палец. Бат Коко 25245 също и той да даде. И други ако могат да дадат палци нагоре, един по един абонат ако можат. Това беше всичко от мен. Чао!